Привет! Така, темата на TED тази година е измислена тук. И тъй като ме поканиха да разкажа защо съм в България и се опитвам да правя бизнес тук сама и с моя екип, така си помислих за нещата, през които съм преминала, за да се вдъхновя да правя точно това, което правя в момента. И осъзнавайки колко много неща са ми се случили тук в България, докато съм израснала въобще във времето, в което съм израснала, същевременно осъзнах, че живея с така една мисъл, че когато има етикет Made in Bulgaria, това не е най-хубавият етикет, който съм виждала. И доста често съм си мислила, че ако си купя нещо, което от чужбина и особено от Западна Европа, ще бъде по-яко. Всъщност това, което осъзнах е, че всъщност ние сме хората, които трябва да променим това нещо и да се опитаме хората след нас да не подхождат по този начин към този етикет. И преминавайки през всичките тези неща, които всъщност ние сме измислили тук, за да се съхраним позитивни и да успеем да останем тук и да искаме да продължим да работим и да творим в България, осъзнах, че има доста неща, които ние сме измислили сами за себе си, за да се съхраним. И всъщност е доста забавно да бъдеш част от цялото това нещо. И това всъщност няколко истории, през които ще премина, за да ви кажа всъщност защо избрах да бъда предприемач, тази страхотна дума, и същевременно да продължавам да бъда тук. Едно от нещата всъщност се връщам така доста назад, това е 90-те години и всъщност едно такова доста спорно време, което се оказва, че беше, въпреки че ние тогава бяхме доста малки, моето поколение. И за нас нещата бяха доста различни. Ние израствахме в някаква демокрация, която си мислехме тогава, че е дошла, а същевременно това беше спорен въпрос. Но всъщност това, което ние сме направили за себе си, без да го осъзнаваме, че ние сме изградили един свой собствен алтернативен свят през това време. И всичко започна с тези видеоигри, още преди дори да имаме интернет. Започнахме да ги цъкаме денонощно и нашите родители бяха сигурни, че това е една от нещата, които си губим времето и със сигурност ще няма да излезе нищо от нас, ако продължаваме да правим само това. А то какво се случи? Ние играхме много игри, различни, било то агресивни или конструктивни. На следващия момент всъщност се появи интернет, ние от игрите преминахме там, пренесохме и игрите там, пренесохме и въобще един алтернативен живот там и започнахме да градим един свой собствен алтернативен свят, който ни помогна по много неща. Оказа, че не е чак толкова лошо нещо. Първо научихме английски и то без да се занимаваме с твърде много уроци. Освен това, там беше по-забавно и освен това, там бяхме всички заедно, които навлизахме в този свят за първи път. Същевременно, тъй като това е един изцяло нов свят, ние започнахме да създаваме неща, които допреди това ги нямаше. Много неща ги нямаше онлайн, появих се първите форуми и ние започнахме да пишем там, да пишем всякакви неща, било то позитивни и не толкова малко хейтърски. Същевременно за първи път аз се сблъсках с това какво е да се опитваш да създадеш нови практики, когато влязох първи курс в право в Софийския. И тъй като аз бях свикнала всичко да правя на компютъра до този момент, реших, че и ще си качвам лекциите и разработките и така систематизираните неща, които съм чела, ще си ги пиша, ще си ги качвам онлайн, за да мога после да си преговарям, пък и да ги споделям с колеги. Интересното, което се случи, че за няколко месеца всичките ми колеги от моя випуск започнаха да ги ползват за преговори преди изпити, започнаха да си ги споделят, да си ги принтират, да ги ползват. И всъщност това изобщо не се прие добре тогава от ръководството на Софийския университет и от декана. Имах така проблеми, но хубавото беше, никой не знаеше моето име. Тогава беше ерата на форумите и всички стояхме зад никнейма и никой не знаеше кой. Но все пак тези неща започнаха да се качват онлайн и някои от моите колеги до ден днешен се занимават с това и успяват, което е супер. Другото нещо, което всъщност тази офлайн среда, която ни притискаше през това време, ни помогна пък да намираме начини как да намираме забавната страна на нещата. И това всъщност е едно нещо, което сме измислили само тук в България, защото ние можем да направим от нищо нещо и това е напълно доказано в годините. Да. Всъщност, едно от забавните неща, които мен ми се случи напоследък, започнах да снимам всички тротуари, на които на нищо не приличат в центъра на София и да качвам снимките в Инстаграм. Защо Инстаграм? Първо, защото там може да тагнеш локейшена веднага чрез Foursquare. И второто е тези филтри, които хората използват за да правят храната си по-интересна и красива. Аз реших да ги използвам, за да подчертая как изглеждат тротуарите в София в момента. И понеже ми се случи така да пътувам в други европейски градове, много ми хареса как изглеждат тротуарите. Там и започнах да си мечтая, че нашите тротуари лека по лека могат да се променят. И всъщност това е целта, нали, на този проект. Аз може да качвам лоши тротуари, но след това ще качвам, когато са оправени. И един ден, дай Боже, може дори да се направи акция, в която
дори фирми да започнат да инвестират в това, да оправят някаква определена отсечка от тротуара, да го направят интересен, дори да си сложат бранда и в един определен момент София да стане едно място с шарени интересни тротуари и туристите да идват на тълпи да ги гледат. Но да, това е нещата, на които да се надсмивам. Има неща, с които обаче не трябва да се примиряваме и това са... Това е нещо, което ние трябва да изобретим скоро тук да го направим, защото все още го има това да се примиряваме с едни практики, които са установени, особено в едни по-тежки административни структури. Аз съм се местила около 12 пъти, от които 5 или 6 пъти съм живяла под наем. През това време ми се наложи да се сблъскам с много интересни брокерски агенции. Разбира се, има страхотни професионалисти, но много, много от тях... Имат едни такива много неприятни черни практики, за които хората не знаят. И ти отиваш на един оглед и те започват да ти извиват ръцете по един безумен начин. И аз попаднах, тъй като бях супер наивна, преди няколко години съвсем малка бях, отивам сама на оглед и те направо ме разкостиха там. Беше ужасно. И аз направих един блог, в който да качвам различни примери за такива неща, които могат да ви се случат, ако не сте достатъчно добре информиран. Тази слайд е всъщност на един, това момче от дясно, той е менеджинг директор на една брокерска агенция и всъщност той наскоро това клипче обиколи днета и той всъщност каза, че най-важното нещо е да изглеждаш добре, за да изобщо твоите служители да изглеждат добре, да пичат на данъчни инспектори или банкери, за да върви твоята брокер агенция. Аз не съм особено съгласна. Другите неща, които всъщност на нас ни се случват е, че така, за съжаление, прекалено много хора са оставили едно лошо впечатление за България в чужбина. И всъщност всеки път, когато пътуваме насам-натам, се сблъскваме с това, че хората нямат много добро мнение за нас. И този етикет Made in България със сигурност не винаги е много добър. Това, което ние всъщност успяхме да измислим, е как да променяме мнението към по-добро. Един месец, през септември месец с моя проект Eventyart и Олег, който правя така, на снимката отидохме в Лисабон. И нашия проект беше приет измеж от повече от 500 проекта от цял свят да участва в този Лисбон Челлендж. И ние всъщност трябваше да се състезаваме с тези екипи на различни, нали, на база на различни параметри. Най-интересното, което ни всъщност ни случи там е, че в Португалия не знаят почти нищо за нас или поне хората, които организираха това. Те са така доста умни хора, добре образовани и имат достатъчно информация. Не знаеха почти нищо за България, даже много голяма част от тях си мислеха, че ние сме били от Съветския съюз, други си мислят, че още сме оттам, трети си мислят, че сме зад желязната завеса, тук нищо не се случва и някакъв пълен ужас. И всъщност те разбраха, бяха супер потресени как може да има стартъп от България, което да се класира там. И ние такива попаднахме в тази обстановка и имахме 2 месеца да променим това мнение. И с това момче и момиче, които също са от България и се запознахме с тях там, успяхме. Така че всеки път, когато отиваме някъде, ние можем да го правим. Със сигурност успяваме. И това пътуване е едно от най-ценните неща, защото в момента то е супер достъпно за нас, а не беше преди време. И колкото повече пътуваме и събираме идеи, само ние можем да им се порадваме по този начин, по който се радваме, защото не сме ги виждали преди и не сме ги виждали на друго място. Защото при нас нещата не са били уредени така добре, както примерно в Западна Европа. Всички пъти, когато пътуваме и виждаме това колко е хубаво направено, това колко е хубаво, всъщност ние събираме идеи, ги трупаме. И всъщност, колкото повече хубави практики събираме и носим тук, било то съвместими или не, толкова по-добре всъщност се променят нещата и всъщност ние сме хората, които трябва да го направим това нещо, защото ние пътуваме повече, виждаме повече неща и сега е времето да ги приложим тук. Едно от нещата, които ние измислихме, ние преди няколко месеца нямахме абсолютно никакви пари, но трябваше да направим едно барче. И таван изглеждаше ужасно, какво да правим, налепихме комикси. Как ни хрумна от един много готин бар, който бяхме видели в Белград. Там нямаше комикси, имаше други неща, но ние така имплементирахме нещата и променихме чрез нашата призма, пречупихме. Освен това, почнахме да измисляме други такива готини неща, които сме събирали с времето, приложихме ги и в крайна сметка се оказа, че се получи нещо готино и хората го харесват. И нещото, което всъщност ние трябва да разберем и със сигурност да имаме предвид, е, че в крайна сметка всичко зависи от нас. Ако не даваш 100% от себе си и най-доброто, което можеш да дадеш, със сигурност няма да получиш най-доброто. Ако правиш нещо посредствено, колкото да отбиеш номера, само посредствено можеш да получиш и никога няма да си доволен. А ние сме хората, които можем да правим много хубави неща и да даваме всичко от себе си. Вече имаме тази възможност, имаме достатъчно информация, за да сме в час с нещата, които се случват по света, така че можем да го направим и това, че не ни се занимава, не е абсолютно никакво оправдание. Осъзнавайки, че всичко, което се случва около нас, зависи само от нас,
тогава най-добре ще разберем, че фактически няма нужда да претупваме нищо повече, за да станат нещата добре. Да, това е една табела, която обиколи нета и ми харесва. Да, много често съм виждала това, не знам и не мога, и съм го чувала. И да, това няма да стане, онова няма да стане, всъщност нещата стават, то се вижда. Стига просто да се опиташ да го направиш. Има хора обаче, които вече променят нещата и успяват да ги направят, което е супер. И има едно друго качество, което ние сме си измислили, и това е да бъдем изобретателни по някакви абсолютно уникални начини. Това, което можем да променим, е да бъдем известни по света си с позитивната си изобретателност, не само с лошите неща, с които сме известни, че сме успели да изобретим в България и да ги приложим и да хакнем различни неща. И това е един пример, който олицетворява точно това, което всъщност искам да изразя. Това е тази снимка, направих преди някъде около 2 години на булевард България, една съседна кола ми направи супер силно впечатление, че всъщност този човек е успял от нещо лошо, което му се е случило, да направи нещо супер интересно и различно. И със сигурност няма да забрави, че нещо лошо му се е случило, защото не го премахна следата от това нещо, тя е част от него, но същевременно той е приложил това нещо да стане забавно и изтрещяло, както аз обичам да казвам. И всъщност това е нещо много хубаво, защото това е изобретателност, позитивна изобретателност, която ние притежаваме и трябва все по-често и по-често тя да излиза навън. Затова това нещо зависи изцяло от нас. Всеки един от нас може да го направи. И ако нещо не ви харесва в България, сега е момента да го променим, защото след 1, 2, 3, 4, 5 години няма да имате тази енергия, която имате днес, най-вероятно, защото това, което се случва около нас, и ни мачка и мачка и времето минава. И най-малкото не може да очакваме някой друг да го промени вместо нас, защото той не знае ние какво искаме, как ще го знае той това нещо. Съответно, ние сме хората, които трябва да го направим и трябва да го направим сега, възможно най-скоро. Благодаря.